се го прави, да. Да. Дженгал. Аре да ядеме нещо. Аре да ядеме тогава. Гладният на народа много. Попово езеро. Обещавам ти да ти я върнеш в София. Да я изхвърлиш тук. Как се казваш то върху среща е това? Сиврия. Сиврия. Рия, ние на кой сме в момента? Ние сме на Джано. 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 Кременски езера. Тук има едно замръзнало долу. Прилича ли сте? Чуваме някаква мечка, че тогава ще се начуваме. Мечка на толкова си. Ей го водача. Помаха и за спомен. Да. Кой беше то връх? Той е, ето. Веднага. Това е Ченгечал. Ченгечал. Много полицейски връх. И сега покажи каменица, ако обичаш. О, веднага. Кое от двете сега беше? Каменица е това. Това е малка каменица. Отзад са куклите. Ето виж ги двете са куклите. Това е голяма каменица. Това е яловарника. Кой беше яловарник? Това е от лево. Това е яловарник. Да. Зъба е зад куклите. Него Зад няма да куклите. мога да го вземем, защото няма да се върнем. Ние първо не можем да Някакви вземем... езера. Тия езера не знам как са. Крий се Бухал. Добре, хората трябва да знаят кой е Бухала. Покажи се Бухал веднага. Това е Бухала, а другия кой е?